нищо, со мене можете да направите се. Не живееш само од јадење леп, туку од секој... Каква е судбината на македонците во Бугарија овде? Долги години ние се бориме за зачуване на нашите човекови права овде, но овој народ бугарски не признават македонци. Народа може би некаде попушта, но политиката што води Бугарија спрямо македонците е многу тешка. И јас още долги години, още како мало момче, бех заинтересиран за македонските работи. За овој македонски мој напор дълги години аз съм гонен, притискан. Още како ученик направих една дойде на нашия много еминентен поет Никола Вапцаров, неговият брат дойде овде, а той беше тогаш председател на комунистите во целия Пиринска Македонија, беше прв човек. Дойде во Петрич, во читалишто и на нас учениците од двете гимназии взе да не разправа дека Македонија било само географски поем, немало македонци и така натаму. Една беседа која мен никак не ми се бендиса. И аз му писмени два въпроса му дадох, он чита първия въпрос, какви са били Александър Велики, Филип II и редицата еминентни крали на Македония. И второто прашање беше какви са били Гоци Делчев, Дане Груев, Јане Сандански и защо са се борили. На първи въпрос кажа дека нашите еминентни цареви, Александър Велики, кралеви и неговият татко Филип и другите аминте, кои са били се гръци. А на второто прашање дека Гоце Делчев, Дане Груев, Јан Сандански, Карев, сите били бугари и се борили за присъединение на Македонија към Бугарија. Мене много възнамири и направих едно. Само напишах на една мала дъсчица името Македонија и почнах да правя летоци. И разфърли се из града тук по училищата на всегаде и 3 месеца ме търсих како да намерят който е конспиратор. И така попаднах за пръв път. Ми откриха и така натам. Да, много дълга история. Ако 18 дена бех само задържан в Благоевград, пущаме, но накараме да се срекявам с техен представител в Петрич. Човек на държавна безбедност, да се срекяваме. И аз спрех и си виках така. Те ще искат от мене, а аз вистинските македонци да ги предупредувам да се пазят от еди кой се еди кого си. Но това била много тежка работа, трябва да си много израснати. И за едно 18 годишно момче, како мене, бе непосилна задача. От и аз сега, тая вечер ми кажат, иди при еди кой си. Или там група, виж как е, що сборуват, пофърли дека сакаш за Македонија да се бъдат, да виж кой ще ги каже. И даже конкретно ми кажа да се запознава с едно момиче, че Вуйко бил в Белгия. Дали добил писмо от него. Дадо ми една книга, Таинствения пътник на двайца съветски полковници, в коя се третираше борбата на едни именатни луи и те искаха да разберат дали аз имам някакъв усет, дали мога да видя разузнавачи техно мекаре.
Аз видях, че това не може, не е много за мене. Не съм дораснал до това. 3 месеца се чудих. Вечер не мога да спя тук. Викам, как мога аз да се съглася? Яд ме, че се съгласих да се срещам с Нив. И вечер така не мога и да спя от притисък. Викам, не мога да бъда. Аз как и стана предател на македонците? И тая книга, когато ме бара да вратам то Иванов, со него беше още един Тома Томов ли беше от Петрич. И този Иванов кажува, Стояне, аз ви за 1 месец ки бида во Разлог. Тук ки се среше с другаря Томов и аз тогаш добих кораж. Праша ме дали съм чел книга, прочел и така нататък. И дали съм се срекал с момичето. Аз викам, момичето не съм го видел. Книгата я прочетах, ето ви е книгата, но от сега нататък нито вас, нито Тома Томов. Защо? Со кой си сборил? Викам, со никой. Това е мое решение. Аз приех, а сега тежко е да ви откажа, но аз не мога да бъда това, що искате. Как така? Ние на твое място може да намерим 20 човек. Но няма да свърши тая работа. Викам, виж какво, вие може, ако искате 30 намерете, но аз не мога да върша това, което искате. Аз не мога да бъда предател на македонците. Идиот, такъв, ке те вкараме в затвор. Викам, ако искате в космоса ме карате. Аз не мога да върша тая подла работа. Марш, идиот, изгоня. И почна да ме следат. Аз имах една приятелка, дека иде покрай мене винаги да послуша шоу сборно. И така. Това летото, ова година завърши, оставиме да завърши гимназия, само ме изключи от Домитровския комунистически съюз тогава, ДКМС. Много важно вика. Летото правих Тули, а есента към промкомбинат Петрич. Есента почнах в един бояджийски цех да работя. А през това време един стар комунист имаше, добър човек беше от наша кумшия ми беше даже, Бело Кирил Томов Рушки. Той вече знаеше дека аз съм бил задържан по македонски въпроси и една вечер ми вика, Стояне, искам да позборуваме. Как кажеш? Ела, горе в ресторанта. Той беше управител на един ресторант. И до вечер вика там. И седнем и отидох аз. Вика, виж шо, има плано да създаеме някаква организация, така македонска. Па викам, шо ме за Македония съм готов на себе. Добро, вика. Почва от денес, вика, и аз за няколко месеца направих, 60, немаше ли 2 месеца, 60-70 души, со техно подписи, членове на нова организация македонска овде во Петрич. Збирахме луги и така нататък. И едни момчета ме запознава с едно наша организация вече. Имаше много добри луги. Вангел име, спомням се, Урдов. От Виздо ме запозна с едно момче. Вангел беше много честно момче. Той имаше негов приятел, зачленил се към дневната група и вика, едно момче има от село Вишня, не иска да се запознае с тебе. Викам, добре, дай го. Запознаваме с това момче и той вика, без работа съм, не мога да и понаса тия ганчости, това. И аз взе да му повярвам. И те викат, добро момче, препоръка. И шо стане? Дойдахме у нас, тук аз го канех, хапнахме, пинахме вино, и така. И вика, нема къде да работя. Как да нема? Има, викам, стига да иска да работиш. Ние има, викам, организация вече, както са ти кажалите. Невероятно. И аз се принудих да му да прочете протоколи на хора, които бяха станали други на организация членови. И след това ги скрих протоколите. То всичко това
всекакъв вечер донасъл. След моя среща всичко там, на държавна безбедност. И кога не фаня вече, аз в Благоевград толкова тежко изкарах. И как да ти кажа, много нещо притисва всеки ден. И един ден вика, каквото аз не кажа, не искам да не признавам кои хора тук. И по едно време това полковника, не полковник, беше капитан станал. От предишната година, като ученик, като беше старши на едната година, за добра работа тук сред македонците, го бяха направили капитан вече. И това истия капитан ми вика, я пише декларация. Вика, не признаваш, ама пише декларация. Викам, добре. Пише, вика, Стоян Никола Георгиев. Декларирам, че освен това, що съм кажал, няма нищо повече. В противен случай, моля да бъда наказан. И аз го напиша. Той взе да чети, ха, се смее. И аз викам, защото има толкова смеш, що смееш. И той бетвече мъжете, прас на масата. Как гледам протоколите, аз дето съм ги превел с мои подчерк, с ръкопис пишене. И що е това? Еле, Боже, като попарне с вода, гореща вода. Видех, че всичко са научили, знаят, разпитвали само аз. Тепат ме 36 дена, аз бор не кажу. Разбираш ли? Не знам, това ти отнася. И така. Тогава 113 дена бехме предварителен арест, айде дело, 4 години ми дадо. Излезах от там, после това нещо, още, после 13 години аз се жених, 2 дечичка отимах. Първият затвор ми беше лек, сам бех, а втория беше много тежко, 4 години затвор. По нашите македонски работи. И аз не се откажувах. И така, много тежко, и там вече в затвор напишах някой стихове, тая картинка там, аз съм я рисувал, бех и някой други рисувал, нацъртал, нали? От една малка. Бълтъста беше да дошла на свиждане и ми даде една малка. И за един ден и нещо я насликах, ама и супер много рисасите, и я дадох в писмо, както е началника на затвора разреши, и тук жената го беше запазила, аз се сложих в рамка. И други имам рисуване, обаче по затвора бех рисувал една, има Мария Гигова с топка, българска гимнастичка. И една друга от Пол Григен, момиче с ветрило. Много убиво. Ама там на 2-3 месеца правят тераж и прибират всичко. А там стихове ще напише за дома, за тука, как виден ви живявам. Най-първото ми, ето това, и в съня е нещастно. Не, чек да им, 30 юни, първо свиждане. Така. На 30 юни, на 24 февруари 1974 година съм още в Софийския затвор. Бехме в 7-о отделение, срещу нас бяха смъртните накажените, които чек вечер викат някой карат да ги трепат, не знам какво, обаче най-тежко отделение беше 7-о. И там пиша първото и в съня нещастник. Това е заглавието на стиховете. Аз чувствам се нещастник лет в затвора, откъснат съм от всичко на света, сънищата носят ме в простора, отнасят ме далеч от дома. Пристигнал съм, немея в тишната, пристъпвам плахо родния си праг и в този миг показва се луната и тъжно свежда погледа си благ. Луната свежда погледа благ.
Открехвам аз вратата, дъхът ми спира. Жена ми бледа, спалната лежи. През смъртен стон отронва по ефира, а мен в душата смъртен грях тежи. Децата чули писъците мои, сънливи скачат, втурват се към нас, нещастнички и бащини в покой, от жал и радост плачат в този час. Плачат, от аз се завръщам от затвор, а майка им умира. Събуждам се. А това е било на сън. Ето. Съна ме носи там. Събуждам се. Не сещам аз до мен ни стон, ни дом. Самичък си лежа. Под бузите не помня колко време сълзите си не мога аз да спра плача. И пише надолу така. Не виждам аз надежда в дните идни, наказан съм, в съдбата си бежал. И в сънища кратки, незавидни, навяват ми размисъл над жал. Някой да се убия, кинжал. О, време на кошмар, на яд разлъка, що чакаш още, бърже отлети, гръмни моята коварна мъка, върни ми прежните щастливи дни. Годините и те ще си отминат по пътя чер от мъкането жал, но децата като преминат далече от мен, навяват ме, изпълва ме с печал. Времето, което децата ги прекарат без мене далеко, аз съм у затвора, 4 годишна присъда. Така, друго, първо свиждане. Ето това е, когато почина жена ми, в нашия вестник, тук е редакцията на вестник издаде моите стихове и тук пише така. Марика Костадинова Георгиева на 2.5.15 година след продължително боледуване в град Петрич почина Марика Костадинова Георгиева, родена през 1947 година, 1947 година, членка на ОМО Илинден Пири, съпруга на известния борец за правата на македонците в България Стоян Георгиев. Отиде си една храбра македонка, която по времето на болшевизма преживя съдбата на мъченица. Съпругът ѝ зали македонската си дейност на 2 пъти лежи по 4 години в българските затвори. Вечна и памет от председателството на ОМО Илинден и ред колеги на вестник Народна воля. Тук вече е първо свиждане. Преди него пише така: Стоян Георгиев е известен борец за правата на македонците в България. Заради своята македонска дейност 2 пъти по 4 години лежи в българските затвори. След падането на комунизма е един от основателите и пръв и единствен председател на ОМО Илинден преди нейното разпадане през 1992 година. Тук е 1991, на 1992 март беше, когато наприха Йордан Костадинов, Сухаров, други, трети, наприха така, накараха ме просто да се откаже и аз дадох писмена молба да се оттегля и преди това неколко пъти бях дал такава молба, защото чувствах в този координационен съвет не се работи. Йордан Костадинов беше отишъл понеже на мен ми беше отзет пасоша, 15 години не ми го дава. 15 месеци. А на Роженския манастир Йордан Костадинов чете една декларация да се отземат българските партии в Пиринска Македония да се именуват македонски или да се разтурят. Църквата македонска, българска да стане македонска, да мине по юрисдикция на македонската. Окупаторските български окупаторски войски да се изтеглят. И така. Ние може да искаме изток, но това е невъзможна задача. Не може ние
да идеш лаеш като куче там, който нямаш ног, ние нека станем 15-20 хиляди да правиме тук митинзи големи, да не чуят, да имаме сила. А ние още в зародиш, дали имаха около 1000 човека. Благодарение на това, после ки ти кажа колко време мен ми отзедал пасоша, а на Йордан таква декларация, за един ден, за един миг не му е отзеден пасош. Но аз не казвам дека е човек на държавна безбедност, нямам докази, нали? Никога. Но на тех им, може би, им уйде са тази политика. И кога вече аз се оттеглях, даже за да изберат Йордан Костадинов председател, създадал Петрич Нимов околийско ръководство, Микеретов на Йордан, приятел от Петрич. Беше околийски председател Стоян, този Георги Сухаров. Ние го избрахме за околийски председател тук. После интрига напред така, понеже аз не се съгласих да изключат двама активни членове от нашата организация, той си даде отвод и ние избравяме много ръководство. Него. А той с още един имаше от Беласца Тополник Клиев, един от друг от Петрич Илия Гомев, Сухаров и едно момче от нашата мала, то малко епилептик беше. Спомням си, когато татко им умре, горкия, понеже беше доста години клисарно на църквата, и дойде от троица попове да го певат. И аз викам много голяма любов към този човек. И се си мисля дека от чувство на признателност към неговата работа, много съвестен човек беше, ки му служат така една даром от благодарност да го отпеят. Они и трите по бара по 5 лева да им се плати. И пеят, пее поп Ангел, пее македонски, бугарски, благословено българскому народу. И аз викам, отец, благословено македонскому народу, и он, благословено македонскому народу. Викам, много ти благодаря, отец. И вика, така е, ние сме си македонци, ама що да правиш? Такава е съдбата на македонците. И така, даже ме канеше да има негов колега имало в Струмица, ама он се прави бугараш, вика, и не е удобно. И викам, отец, благодаря ти за това, че намериш сила да признаеш дека сме македонци, дека се чувстваш македонци. Видиш ли го това национално македонско знаме? Знаме на Република Македония. И много пъти, когато минавам покрай границата на Златарево за Република Македония, българските гранични така власти, полицайците ме гледат така с почуда, що носа, ама никой не ме е заставил да зборувам що е това, защо е така. А два пъти веднъж со Андрея Парнаджиев минаваме и единия вика, от тия вече митничарите. Вика, какво е това знаме? Македонско, какво да е? Вие какво се чувствате? Македонци, какви може да се чувстваме? Вика. Знаме, че му носи македонци, какви ги бидем други? А завчера си идвам от Струмица, пана тия митничарите, един такъв по-каяк, вика, прашаме, ти откъде си, господине, викам, от Петрич. Събеседник до мене праша го него, как? Откъде си от Петрич? И какво е това знаме тук? Па викам македонско, не видиш, че е македонско. Що не ставите българско знаме? Викам, българско знаме никога няма да става. И аз викам, за това македонска, за тази Македония, викам, в България 2 пъти по 4 години затвор лежи, викам.
И ти не можеш да ми кажеш, аз що да турвам моята кола. Та си лично моя македонска кола е това. И така ще бъде. Дури и проверка не например на багажа нищо. Револтиране, нещо. Хайде, бегай, вика. Яд ги много. Ами, това е Македония, какво? Он ке ми каже от това знаме. Това е свето македонско знаме, библейско знаме. Македония, библейска взема Господ ни Свети Петър на сън му се явил, македонец му вика, ела овде. На Свети Павле. На Свети Павле. Ела да дойди в Македония. В Македония Помогни ни. Да, помогнеш за Словото Божие да проповедаш. Толкова пъти Македония е споменато в Библията, а са големите български професори там, лажни професори, викат немало. Македония, Бугария била по-стара и от елини и т.н. Дойде от конгломерато нагоре в Кашмир некъде, скакалците и тук са били най-старата нация. Тай, майка му стара. Това е. Жалко е това. И толкова години не гневат нас тук, македонците. По затвори. Не знам никъде. Нищо не е заговорено повече. Со тебе можам се, Исусе, Христосе, со тебе можам се, Исусе, Христосе. Блажени сте вие, кога ќе ве срамат, прогонуват лажно заради мене. Ако некој те удри по десниот образ, заврти му го и другиот. Со тебе можам се, Исусе, Христосе. Со тебе можам се, Исусе.